Да започваме. Аз съм прав. Първо призовавам рицаря в защита. Опитай се да минеш покрай него. Добре, така да бъде. Играя кралицата рицар. Сбогувай се с твоето чудовище. Кралица рицар, в атака! Унищожавайки твоя рицар, активирах способността му, която ти позволява да въведеш друга карта. С Юги е свършено. Защо позволява на Кайба да играе дракон с 2400 атакуващи точки? Какво е направил? Какво те накара да ми помогнеш? По този начин и аз мога да призова нова карта. Краля рицар. А когато двамата са в игра, мога да призова рицаря Вале. А сега обръщам една карта. Ти си на ход. Изглежда късметът ти те изостави. Ще оставя тази карта обърната до подходящия момент. Подходящ за мен, разбира се. Тогава никоя от твоите няма да има значение. Твой ред е, Юги. Египетска божествена карта. Жертвам тримата рицари, за да призова най-силното си оръжие. Виж божествената ми карта. Слайфа, небесния дракон. Няма шанс срещу божествената сила на дракона ми. Небесни драконе, в атака! Сега! Стига ли ти? Не само, че не се боя от божествените карти, но дори ще те принудя да ги призовеш едновременно. С помощта на призоваващата карта. Трябва да призовеш всички дракони от същия вид като този, който е на бойното поле. Така да бъде. Играя другите две божествени карти. Обелиска мъчител и крилатия дракон на Ра. Ти ми позволи да събера най-силните и страшни дракони в игрите, Кайба. Глупава грешка.